Здравейте, хора! Върнах се след паузата. Сега днес... Уфти! Точно, хора! Но... What the fuck е? Всъщност, хора... версията му е 1.6. Нищо особено не е това. Играта съм го изтеглил от Google Play магазина, по-точно от Google-то. Защо ме лагва? Това е дълго знам. Не дей лагва, овцо. Съвлям. Хора. Тъпа овца! Убий! Да. Хора, значи ще събера още една овца. И доколкото мисля, ще събера дърво. И всъщност ще направим една дупка за първата вечер. И без това открихме бая овци, ама няма да само човек ги убивам на ръка. Сега нека да отида ще спра за малко пак клипа, извинявам се.